Рекорд на заразените с COVID у нас. Ще издържи ли системата? Като брой легла, като апаратура, като медикаменти е подготвена. Тази система обаче няма да издържи на натиска, ако той продължава да се увеличава. Европейската комисия координира действията срещу COVID-заразата. Какви са те и какви нови мерки обмислят отделните страни? Вдигат се санкциите за нерегламентирани превози на пътници. Ще засегне ли това споделеното пътуване? Здравейте с По света и у нас в 18. Нов рекорден скок на заразените с COVID-19 у нас. 260 000 ученици от гимназиите преминават към дистанционно обучение. Ограничителните мерки преследват медицински цели, за да издържи системата, заяви за БНТ здравният министър, който е под карантина. В цялата страна директори на болници призоваха доброволци да помогнат в лечението на COVID-болните. Ако мерките продължат, може да има фалити на безработни. Това алармират от Асоциацията на заведенията в България. Ето какви са конкретните данни от денонощието. Новозаразените са 2569 при направени 11226 тестове. Процентът на заразените е близо 23. Към заразените контактни и карантинирани длъжностни лица на високи постове се прибави и управителят на БНБ Димитър Радев, както и икономическият министър Лъчезар Борисов. В следващите два седмици противоепидемичните мерки няма да бъдат променени, заяви в ефира ни здравният министър професор Костадин Ангелов. По-строгите мерки не са закъснели, дори отстрани да изглежда така, смята министър Ангелов. Мерките, които наложихме с моя заповед от вчера, са резултат на вслушване в мнението на всички професионалисти, които са отговорни за вземането на това решение. Очакваме те да дадат резултат такъв, какъвто всички искаме да има. При промяна на ситуацията мерките все пак могат да бъдат ревизирани. Нека да бъдем реалисти. Тази система като брой легла, като апаратура, като медикаменти е подготвена. Тази система обаче няма да издържи на натиска, ако той продължава да се увеличава. Изключително остър е недостигът на медицински сестри, напомни председателят на Асоциацията на професионалистите по здравни грижи. За да има кой да работи, тя настоява за стартова заплата за сестрите в размер на поне 3 минимални заплати. Трябваше заплатите да бъдат драстично вдигнати, като израз на отношението на държавата към нашата професия. Оставката на директора на столичната здравна инспекция Данчо Пенчев не е свързана с освобождаването от карантина на премиера и президента, според министъра, който преди два дни я прие. Подадената оставка е личен и той ще остане такъв. Предстои да бъде обявен конкурс за нов директор на инспекцията. Спешна нужда от медицински специалисти в много от COVID-отделенията в страната. В някои от здравните заведения вече няма кой да се грижи за болните. Затова лекарите и сестрите призовават доброволци да им помогнат. На този фон медици от общинската болница в Велики Преслав подадоха колективна оставка и пациентите с коронавирус се налага да се преместят в друго лечебно заведение. COVID-отделението във Велики Преслав беше създадено, за да поеме увеличените случаи на заболели в Шуменско. В момента в него се лекуват 8 души, а за тях се грижат само един лекар и една медицинска сестра. За мен е неоправдан да го поема този ангажимент като управител на болницата. И поради липсата и на кадрови ресурс, смятам, че COVID-болните не могат да получат адекватната и качествена медицинска помощ. Настанените болни при нас с положителен COVID ще бъдат пренасочени в други лечебни заведения. Надявам се да преосмислите молбите, с които сте подали, за да можем да се опитаме да излезем от ситуация. Няма желаещи да работят и в COVID-отделението на болница Свети Мина в Пловдив, където работят само двама лекари, а другите двама са в болнични, защото са с положителни проби. За да се покрият дежурствата, в работата доброволно се включва управителят на общинското здравно заведение. 6 сестри и 3 лекари биха обезпечили, дори 4 лекари биха обезпечили на 100% работа, така че да не се налага да надработват извънредно колегите, които са в момента. Апелирам към
всички колеги, които имат възможност да подадат една ръка. Заради коронавируса дейност спира две отделения на болницата във Враца. Това се прави, за да бъде изпълнена заповедта на Здравното министерство 10% от общия брой легла да бъдат отделени за болни с COVID. По-добре да временно да приостанови дейност отделението по рехабилитация и физиотерапия и отделението по кожно-венерични болести, защото там елемента спешност не съществува практически. Персоналът на двете отделения е в отпуск, а 30 легла ще се ползват за лечението на пациенти с коронавирус. Лечебното заведение има и специализирано отделение за пациенти с COVID-19, но заради високия брой заболели капацитетът му се изчерпва. Близо 100 са болните от COVID в русенските болници. Градът отбеляза рекорд на новозаразени. Те достигнаха бройката 97 души. Областта влезе в рисковата червена зона. Подобно на собствениците на заведенията в цялата страна, и в Руса ресторантьорите настояха за компенсиране на ограничителните мерки, които водят до фалити на заведения. Сега с подробности на ситуацията включваме Андрей Кючуков от Руса. Здравейте от Русе. Добрата новина от тук е, че вече има отзовали се на призива на лечебните заведения за доброволци. 4 началници на отделения и 4 медицински сестри помагат в обособения COVID сектор в университетската болница Канев. Двама са доброволците в белодромната болница в Русе. На този фон училищата в Русе заявяват готовност да преминат на дистанционна форма на обучение. Едно от тях дори заяви готовност учениците му изцяло всичките му ученици да минат на дистанционна форма. Бизнесът обаче има своите притеснения, особено ресторантьорския, както стана ясно. Вижте повече в следващото видео. Бизнесът много ще пострада от всичко това и реално погледнато ще претърпи големи загуби. Сега с новата заповед, която излезе вчера на здравния министър, означава, че ние трябва да разредим още местата за хранене, като заповедта беше предишната от маса до маса да бъде метър и половина, сега от стол до стол да бъде метър и половина. Това ще намали може би до 30% капацитета на заведенията. Това е за сега от тук, колеги. Продължаваме да следим ситуацията към вас. Андрей, благодаря ти. Ето отговора на управляващите как могат да се компенсират затворените заведения. Нова помощ за затворените нощни заведения и учебни центрове като компенсация. Това обмисля Социалното министерство. Това съобщи социалният министър Деница Сачева. Помощта ще се превежда директно на работниците. Това ще стане с помощта на европейски средства, но мярката предстои да се обсъди до 2-3 седмици. В нощните заведения, по данни на социалния министър, на трудов договор са 32 000. Души. От утре около 260 000 гимназисти в цялата страна минават на дистанционно обучение за 14 дни. Това са около 1/3 от всички ученици. Причината – големият брой заболели и необходимостта от дистанция в училище. За сега децата от 1 до 7 клас остават в клас. В Пловдив наложиха допълнителни ограничения и забраниха непълнолетните да влизат в моловете без придружител, с която мярка се цели да се ограничи безконтролното струпване на млади хора. В София бройката на дистанционното обучение стигна 51 000 души от общо 137 000 гимназисти. Как те приемат промяната? Вижте в репортажа на Лиана Димитрова. Сериозният пик от заразени с COVID-19 в цялата страна, неспазването на дистанция и неносенето на маски от младежите са част от причините да се стигне до дистанционното обучение, казва един от радетелите на идеята Диан Стаматов. Гимназиалният етап най-лесно може да премине в дистанционно, защото те са и най-големи, най-силно дисциплинирани по отношение на участието си в дистанционна среда. Специална подготовка за дистанционното тук няма да има. Виртуалните класни стаи са създадени още от пролетта. Колкото до самите гимназисти, повечето от тях днес казаха, че предпочитат присъственото обучение. Аз до година все пак ще съм 12-ти, когато ще имам ДЗИ и не мисля, че ще бъде особено подходящо да ни вкарат в онлайн обучение, което ще затрудни доста целия процес на взимане на материал. Присъстването е по-добро, разбира се, защото все пак ние трябва да имаме комуникация между нас и то на живо. За сега децата от 1 до 7 клас остават на училище. До кога не се знае. Разбира се, ако тенденцията за повишаване продължи, вероятно ще се налага в последствие да се минава на дистанционно обучение при други ученици.
Според Диан Стаматов обаче учениците от началния етап в никакъв случай не трябва да учат дистанционно. Те са с много ниско ниво на грамотност и няма как да се подготвят сами в дома. Втората причина е, че вкъщи задължително трябва да има с тях родител, а това води до сериозния проблем от затваряне на цялата страна. Родителите са на две мнения. Според мен е добре предвид ситуацията. Това е много голямо училище и колкото и усилия да полага ръководството, малко е трудно с дистанцията. Имам ученичка, която учи в гимназия и друго дете, което е в прогимназиалния курс. Добре е, ако всички деца ще излязат онлайн, да излязат всички онлайн или пък ако всички ще учат, да бъдат всички в присъствена форма. В училищата се прекратяват извън класните дейности и екскурзии, но остават занималните при спазване на отстояние между децата. По време на днешното онлайн заседание на кабинета, премиерът Борисов призова всички българи да се пазят и да следват разпоредбите на здравните власти. Той коментира и вчерашните критики на президента, че предложеният от правителството бюджет за до година е предизборен и разоряващ. Даде отговор и защо се стигна до оставката на шефа на столичното РЗИ Данчо Пенчев. Ирина Цонева с подробностите. Състоянието на премиера Бойко Борисов, който се лекува вкъщи от COVID-19, не попречи на днешното онлайн правителствено заседание. Видеото, в което виждаме Борисов за първи път след като бе диагностициран, е заснето лично от него, защото е под карантина. Първо, пазете се много, защото това си е гадно. Спазвайте карантината, защото ви следят. Ние не сме богопомазани като президента Радев, където нашите служби само него да му дадат един ден карантина, сякаш извънземен. И то за това се разделихме и с шефа на РЗИ. Според премиера, не може и не трябва да се делят хората спрямо поста, който заемат. Това е разликата между Европа и България. Закона е само за тези, които не харесваш. А иначе закона можеш да си го показваш, когато искаш, от високата позиция. Затова всеки човек нарушил карантината в България, му се прави то съдебно производство. Така ли е, Терзийски? Не вярвам, господин премиер. В момента имаме над 3100 досъдебни производства за нарушаване на карантина и на територията на цялата страна. Премиерът критикува военния министър, защото по думите му държавния глава се разхожда по всички гарнизони с разрешение на Кракачанов в нарушение на всички правила. Ахладова, това трябва да се включи в доклада. Военния министър не мога да забрани на държавния глава да посещава гарнизони. Еми, тогава Краси Мутапчински да не ми иска доброволци. Защото цялото ВВС е военна болница. Премиерът отговори на вчерашните критики на президента Радев, че подготвеният за до година бюджет е предизборен и разоряващ. Не правим предизборен бюджет. Това е след изборен бюджет, да може да има хора, които да продължат да живеят и работят в България. Затова на фона на обвиненията на опонентите му, че не се дават пари на хората, били разработени програми и намерени средства, за да се преодолеят последиците от пандемията, казва още Борисов, и попита с какви очи партията, заради която държавата е платила милиарди за АЕЦ Белене, фалита на КТБ и за компенсациите на тецовете, сега обвинява настоящото управление. Да ви кажа честно, накрая се научихме да правим и бюджети с цел и политики, така че кой ще е премиер? Кой се управлява? Знае Господ и българския народ. Отговорността ще понесе този, когато си изберат хората, защото това е демокрацията, каза още Борисов. И посочи, че за да няма никакви спекулации, поискал на изборите да има външни наблюдатели. По-късно днес от прессекретарията на държавния глава изпратиха позиция, в която изразяват съмнение за действителните причини за оставката на доктор Данчо Пенчев. Според тях, заради противоречивите обяснения за нея, единствено доктор Пенчев може да внесе яснота за решението му да напусне поста. Заради усложнената COVID-обстановка, Гърция затвори граничния пункт Промахон за влизане на чужденци през нощта. Това съобщиха от Външно министерство. Изключение ще се прави за товарните автомобили. Мярката ще важи до 9 ноември. След тази дата ще се реши дали тя да бъде удължена.
Европейската комисия представи днес нови мерки за справяне с пандемията от коронавирус в Европа. Брюксел очаква влошаване на ситуацията през следващите седмици и призова държавите членки за още по-координирани действия. Германия и Франция се очаква тази вечер да оповестят нови ограничителни мерки. Още от кореспондента ни в Брюксел, Десислава Апостолова. Очаква ни съвсем различна Коледа, предупреди днес председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. Според съветника и белгийския вирусолог Петер Пиот, сегашните ограничителни мерки трябва да продължат достатъчно дълго, за да не се стигне до трета вълна на пандемията. Ситуацията с коронавируса е много сериозна. Положението в почти всички държави членки е обезпокоително. Данните на Европейския център за профилактика и контрол върху заболяванията показват силно разпространение на вирус в цяла Европа. Това е втората вълна и все повече хора се заразяват. Само през последната седмица общия брой на потвърдените случаи в Европа е 1 милион и 100 хиляди души. С увеличаването на заразените расте и броят на приетите в болница. Очакваме в следващите 2-3 седмици цифрите бързо да нарастват. Еврокомисията призова днес държавите да споделят актуални данни една с друга. Ще бъде увеличен броят на тестовете, като се използват така наречените бързи тестове за антигени. Европейската комисия ще отпусне допълнително 100 милиона евро за осигуряването им. До средата на ноември държавите се приканват да споделят национални стратегии за тестване. Според фон дер Лайен, ваксината е светлина в тунела, но се очаква Европейският съюз да разполага с нея най-рано до година през пролетта. На този фон Франция и Германия ще обявят тази вечер нови по-строги ограничителни мерки срещу разпространението на вируса, част от които ще влязат в сила веднага. Очаква се Париж да въведе обща карантина, като вероятно училищата ще останат отворени, а университетите ще минат на дистанционно обучение. В Германия, където има рекорд на заразените, се очаква да бъдат затворени ресторантите и баровете, а основните училища и детските градини да продължат да приемат деца. Новини от българския парламент. Още един депутат напусна парламентарната група на БСП, параолимпиецът Михаил Христов. Той е осмия народен представител, който напуска групата на левицата в рамките на един месец. Основанията му за това решение е неприемане на работата в групата, липсата на усещане на колективност, недоверие в решенията. Така парламентарната група на БСП остава с 70 депутати. И още новини от пленарната зала. Завишаване на санкциите за нерегламентиран превоз на пътници. Това обсъди и прие парламента. Това стана с промени в наказателния кодекс, внесени от ГЕРБ, внесени през кодекса за корабоплаване. Защо такава юридическа плетеница и ще засегна ли решението с поделените пътувания? В студиото е Николай Минков с отговор на тези въпроси. Ники. Добър вечер, Наде. Така е, наистина става въпрос за безпрецедентни наказания срещу собствениците и водачите на автобуси и микробуси, които извършват дейността си без нужните разрешителни и лицензи. Какви са те? От 2 до 5 години лишаване от свобода за всеки, който извършва превози незаконно. Наказанието обаче се увеличава още повече. Сега ще видим от 5 до 10 години отново лишаване от свобода, ако нарушението се извършва от група лица или пък ако те извършват превози с подправени документи и разрешителни. Освен това, законодателят предвижда и конфискуване на превозните средства. Важно уточнение по твоят въпрос. В обхвата на закона не попадат така наречените споделени пътувания. И друго нещо важно от пленарната зала. Депутатите от левицата остро разкритикуваха управляващите, че внася толкова важни промени през задната врата, именно чрез преходните и заключителни разпоредби на закона за корабоплаването, но това остана само в рамките на дебата, тъй като с гласовете на мнозинството новите текстове бяха приети. Още една промяна в наказателния кодекс. Тя е свързана с компютърните престъпления и там драстично завишение на санкциите. Какви са те? Така е, така е. Само да вметнем защо беше нужна тази законодателна промяна. Оказва се, че България е в процес на наказателна процедура, наложена от Брюксел, тъй като наказанията от нас за компютърни престъпления са твърде ниски. Ето защо днес депутатите драстично ги увеличиха, именно до 12 години лишаване от свобода и до 20 000 лева глоба и подробностите. От левицата обвиниха управляващите, че слагат под един знаменател незаконните превози и споделеното пътуване. Всяка сутрин вие качвате 3 деца на вашите съседи и ги карате до училище.
И понеже ги карате само вие, родителите ви дават по 2 лева или по 3 лева за бензин, да си разделите бензина. Вие попадате по този текст. Управляващите не се съгласиха. Или колегите отляво не са чели внимателно текстовите, или като ги четат, както дявола чете Евангелието, тъй като споделеното пътуване не е обществен превоз на пътници. Избухна скандал и по начина на водене на дебатите. Нямате абсолютно никакво право нито да коментирате, нито да ме прекъсвате на минута и 20 секунди, нито да ми подвиквате отзад зад мене. Не мога да ви прекъсна на 20-та секунда, ако не говорите по същество. Депутатите завишиха драстично и наказанията и за компютърни престъпления, приемайки на първо четене промени в наказателния кодекс. До 12 години лишаване от свобода и глоба до 20 000 лева заплашва всеки, който засегне критичната инфраструктура на държавата. За използване на компютърни данни в информационна система или спирането на достъпа до тях се предлага до 7 години затвор и до 20 000 лева глоба. При заразяване с вирус на компютърна мрежа, ако щетите не са големи, законодателят предлага 7 години за трешетките и 9, ако са големи или има второ престъпление. Съответно, глобите варират от 5 до 20 000 лева. Ники, важно уточнение. От кога влизат в сила тези мерки? Ще бъде спазена на законодателната процедура. Ако държавният глава няма възражение по така приетите текстове, те ще бъдат обнародвани в Държавен вестник. И влизат сила веднага. И влизат сила. Ники, благодаря ти и преминаваме към международни теми. Карикатура на турския президент на първа страница в сатиричното списание Шарли Ебдо обтегна още повече отношенията между Париж и Анкара. Турция заплашва Франция с дипломатически действия. Ердоган обяви, че не е видял публикацията и няма намерение да я вижда. Политическият елит на Анкара заклейми карикатурата, а турската прокуратура започна официално разследване на изображението на турския президент във френския седмичник. Скандалът между двете държави отеква по целия свят. Антифрански демонстрации обхващат все повече мюсюлмански страни. Много общности вече подкрепиха призива на Ердоган за бойкот на френски стоки. Над 70 милиона американски граждани вече гласуваха предсрочно на президентските избори, насрочени за 3 ноември. Това е повече от половината гласували на изборите през 2016. Първенец в предварителното подаване на гласове е щатът Тексас. Кандидат на демократите Джо Байден продължава да води в проучванията пред сегашния държавен глава Доналд Тръмп. Предварителното гласуване е особено популярно в Съединените щати. Неговите привърженици нарастват всеки изминал национален вод. През 2016, например, предварително са гласували 5 пъти повече хора, отколкото през 92-та. Тази година пандемията също допринесе към ранното подаване на гласове, персонално или по пощата. Жителите на Луизиана и Пенсилвания първи приключиха с предварителното гласуване. В Луизиана традиционно подкрепят републиканците, за разлика от Пенсилвания, който е един от 10-те колебаещи се щати. Двамата кандидати проведоха значителна част от агитацията именно в този щат, роден на Байден. В кампанията на съпруга си в Пенсилвания се включи и Мелания Тръмп. Докато Доналд Тръмп е президент на Съединените щати, нашите американски семейни ценности и добродетелите, върху които е построена нашата страна, ще бъдат подкрепени. Първия ден от моето президентство ще направим всичко възможно да поставим пандемията под контрол, обеща съперникът Байден в Джорджия. Ще обединя демократи и републиканци за даването на икономическо облекчение за семействата, училищата и бизнесите. Няма да затварям страната, ще затворя вируса. Според проучване, представено от канала CNBC, за Джо Байден ще гласуват 51%, а за Доналд Тръмп 40%. В годината на COVID-19 американците избират президент. Кой ще спечели, Доналд Тръмп или Джо Байден? Републиканец или демократ? Безпрецедентни избори с интрига до самия финал. Наживо от Съединените щати в новините на БНТ и онлайн на БНТ News BG. Рета на спорта в емисията. ЦСХА не се страхува от Рома, но имат ли сили и потенциал българските футболисти да победят италианските? Илия, здравей! Знаеш, че във футбола всичко е възможно, но ще видим ли чудо на Олимпико. Това ще разберем утре вечер от прякото предаване на БНТ 1. ЦСКА вече е в Рим, а при заминаването един от треньорското трио, Даниел Моралес, изрази увереност в доброто представяне. Подробностите от нашия пратеник Росен Станчев. Здравейте от Рим. Намираме се на площад Пиаца Барберини, близост до хотела на ЦСКА. След близо час и 40 минути полет тимът пристигна тук във вечния град, след това малко повече от час ще се отправи към стадио Олимпико за своята официална тренировка преди матча утре. Новините от червения лагер. Юрген Матей ще пропусне двубоя
с Рома заради контузия, а другият, който остава под въпрос по същата причина. Адалберто Пеньяреда все пак е тук и за него ще се преценява до последно дали ще може да вземе участие. В утрешния матч червените ще бъдат водени от Даниел Моралес с неговите помощници Красимир Чумаков и Кирил Динчев. Какво е настроението в отбора и какви са шансовете, споделиха именно Дани Моралес и вранителят Иван Турицов. Тези хора трябва да си повярват, че ние сме добър отбор, а не сме постигали тези резултати случайно. Да вярват, защото ние сме способни да направим нещо ново и да си пишем пак историята. Не мисля, че излизаме като аутсайдери, да не сме нещо много по-лошо от тях. Мисля, че имаме огромен шанс и това е много добър матч за нас. Решението за треньора е на ръководството. Вие играчите разочаровани ли сте от това решение? Ние не можем да коментираме това. Те каквото преценят, това е смисъл. Ние нищо не можем да кажем. Не сме разочаровани, но не сме и радостни. И още от Лига Европа. Кадрови проблеми мъчат Лудогорец преди утрешното гостуване на ЛАС Клинц. Последните новини от Австрия ще научим от Стефан Георгиев. Това е Линцер стадион, където утре вечер Лудогорец ще се опита да спечели първи точки в груповата фаза на Лига Европа за този сезон. Орлите обаче ще трябва да го сторят с доста проблеми, защото и Хиньо Марин, Кирил Десподов, Драгош Григоре, Клаудио Кешеров, всички те не са в състава на Станислав Генчев. Какви са очакванията на новия треньор на Лудогорец за двубоя? Чуйте. Очакванията като всеки един матч за Лудогорец са за победа. Труден матч с много силен съперник, който миналата година игра 8-на финал срещу Манчестър Юнайтед, тази година отстрани Спортинг Лисабон. Така че изключително труден матч ме очаква. И в селекцията на ЛАС Клинц има известни проблеми, като Джеймс Холанд и Рене Ренер няма да бъдат на разположение на Доминик Талхамер за утрешната среща. Ето малко повече и от треньора на домакините, който определи матча утре като напълно равностоен. Не бих желал да определям отбора си като фаворит. Да, това е среща, която определено можем да спечелим, но ще трябва доста да се постараем. Това, че Лудогорец е с нов треньор, не бива да ни заблуждава Генче. Вече има опит в Лига Европа от миналия сезон. Още новини очаквайте в централната ни емисия малко преди 21 часа. Надя. Илия, благодаря ти. На финала поглеждаме в бъдещето, където се надяваме да няма COVID. В Япония показаха скоростен влак от най-ново поколение. При демонстрацията той разви внушителните 382 км в час, което е с 60 км повече от скоростта на сегашните бързи влакове. Новият модел е с променен дизайн. Предната му част е по-издължена, за да се намали съпротивлението. На покрива му има монтирано специално устройство, което съкращава времето за спиране при земетресения. Още важни и любопитни новини вижте на сайта ни и в мобилното ни приложение, където споделяме важното. Сега следва още от деня с Поли Златарева. Довиждане!